Не съм шпионира горе. Топката при кучето. Познавате, само като те захапят. Ще те познава. Абе! Какво прави, бе? Шпионира го любира! Цели! Може да целиш направо. Ей, да вземем и друго. Ама ако няма цели, бе, значи е наша победа. Айде! Победа! Победа на шпионира Котопило! Мачвай пак да ни срикаш. Айде, бе! La vaca Saturnita. La vaca Saturnita. Абе, моето снимам от 1 минута и 20 секунди. А ти и го снимам. Моето от твоето нищо не снима. А тебе нещо снима. Ма ние трябва да ги скриваме. Моето е скрито. Аз е тук. Това не мога да... Айде, бе! Цели! Виж, моето е скрито. Следато е. Ме, така ли бе? И моето. Сила. Разкарай се, бе! Това е нашата база. Това е нашата, да! Ама, колко може да те зъл. Нямаш право с ръце, трябва само с кръка. La vaca Saturnita. Трябва да бягам от този ненормален. Vaca Saturnita. Ама знаеш ли, че от тук тук да стоиме е добра. Знаеш ли що? Що отгоре? Ти ема ни пипнеш. Да.